Уважаеми господин председател, уважаеми колеги народни представители! Моите колеги, които говориха по проекта за решение от името на парламентарната група на Движението за права и свободи, вече заявиха, че ние няма да подкрепим този проект. Но темата за корупцията има изключително голямо значение, борбата срещу корупцията по високите етажи, както за българското общество, особено за българското общество, така също и има своето външно измерение. Нека не забравяме, уважаеми колеги, че една от пречките, реалните пречки, допълнителния критерий, който се беше представен пред България за членство в Шенген, беше борбата, реалната борба срещу корупцията. И ако ние до края на тази година, за до година не знам, но ние няма да бъдем приети за членове на Шенген, една от основните причини е именно липсата на резултати в борбата срещу корупцията по високите етажи. И вие не може да търсите с задна дата преди 4 години каква корупция е имало, когато днеска нас не ни приема днес да бъдем членове на Шенген, защото в това управление няма доверие в страните членки на Шенген. В това доверие, в това управление се съмняват, че нашите граници, по нашите граници има корупция. За това става дума, колеги. На 27-ми в нашата страна ще пребивава председателя на комисията, която ще готви доклад по отношение на постмониторинговия диалог на Съвета на Европа, който провежда спрямо България. Там също има един от критериите е борбата срещу корупцията. И ние по парламентарни групи на 27 септември от 9 часа по половин час ще имаме тази тема, също ще бъде представена там. Така че умолявам вносителите, според мен това е чиста демагогия и тук който каза, че трябваше представител на ГЕРБ да излезе и да представи това проекто решение, не го направи, което не смятам, че е правилно. А най-добре е да се приеме, и аз ще повторя това, предложението е на Кистоилов, да се започне разследване от 12 септември назад. От 12 септември 1912 година назад, и това аз мисля, че тогава ще има смисъл да дискутираме и евентуално да приемем такова проекто решение. Благодаря ви. Благодаря. Реплики?